В този материал ще разгледаме стратегията на Линда Рашке. Тя има дългогодишен опит в инвестиционното банкиране. Тя е един от трейдерите, които предпочитат да отворят и затворят позициите си в рамките на един ден. Нейната стратегия се базира на 20-периодна екзистенциална Moving Average и 14-периоден ADX. Когато линията на ADX премине ниво 30 и продължи да се покачва, означава, че пазарът събира и продължава да събира енергия и трендът има потенциал. В следващия момент чакаме графиката на цената да докосне или пресече EMA 20. Това се смята за момент, в който трябва да бъде открита позицията. Стопът се поставя при минимума на предходния бар. Когато цената повторно докосне EMA 20, се смята за сигнал за добавяне. Когато ADX спадне под ниво 30, се приема за сигнал за закриване на позицията или за сигнал за частично закриване на позицията. Друг сигнал за закриване е при пресичането на графиката на цената от EMA 20. Тук трябва да споменем, че ADX нивото от 30% е ориентировачно. То може да бъде променено в зависимост от пазара, който изследваме.